Over the past decade, tattooing Bulgaria has become not only a popular way of self-expression, but a money-making business, explains Polly, who has gotten a couple of tattoos and now is hoping to become a tattooist herself. Owners of a Green Box tattoo studio in Sofia shared their opinion about tattoo business in Bulgaria. Sofia's not tattoo studio. The customers' overexcitement about future tattoo design leaves little room for worries about the lack of laws regulating the service. В смисъл от това легално да се опише в законите как би трябвало да се таксуват тези неща. В България няма орган, който да се занимава с целенето на максимална реализация на този продукт. В смисъл няма човек, който да каже така е правилно и така не е. Първо не знам дали си към фризьорски салон, после не знам дали си към козметика и такива неща. Наистина, ако искаш да направиш нещо е такова, ще игра. А защо избра тук да се спираш? Много е важно някой да те предразположи. Аз съм от хората, които обикалям преди да направя нещо. And when does one find out about the possible risks involved? Ако е от затвора татуировката, има голяма вероятност да не е работено стерилизирано. Има много татуисти в София, които все още работят нестерилизирано с иглите, използват за няколко пъти, боята също се прелива обратно в шишенцата, което е просто... Точно заради това искаме да се регламентира всъщност как трябва да се работи в студио и как трябва да се работи в дом. Първо хей за хигиената в обекта, след това Риокос и след това патент към фирма, който все още не сме платили, защото просто държавата ни върти и ни казва не можете така да го регистрирате, не можете иначе да го регистрирате, не можете да се занимавате с това и с това. И не на края решихме да регистрираме едно ЛЛД, просто което извършва тип услуга. But no matter what the pain and risks are, the number of people willing to get a tattoo in Bulgaria is only rising.